фактори за заразяване с полово предавани болести и рискови възрастови групи. Основните рискови фактори са миграция, туризъм, урбанизация, акселерация, проституция, промискуитет, алкохолизъм, наркомания, хомосексуализъм, лица с променена психоличностна характеристика, безразборно приемане на антибиотици, порнография и подсеняване на Противовенеричната пропаганда Акселерацията, промените в общуването и ценностната ориентация на младото поколение изместиха рисковата възрастова група сред юнощите и младежите. По наши проучвания с максимално засягане е възрастта между 20-45 години. Спик е възрастовата група между 25 и 29 години.